Практика ще отидем сега в Видин, за да разберем от следващата история разказвания Калин Иванов. Виолета Младенова е пенсиониран учител с 34 годишен трудов стаж. До сега тя е взимала около 220 лева пенсия. За какво ми стига ли? Стига ми само за лекарствата. Имам 5-6 болести. Инсулт. 2001 година прележах. Мозъчен инсулт. Лекарствата са много скъпи за инсулта. След това, с един бъбрик съм. Един е неработещ. Също плексит, костартроза. Много са болестите. Много са болестите. Не може да ги изброим. Не ми стигат парите. Само за лекарства, за ток, за вода, за отопление и какво остане за храна. 76-годишният учител е категорична, че държавата може да помогне с още на пенсионерите. Въпреки, че има 34-годишен трудов стаж в системата на образованието, това не се е отразило на пенсията й. С 1-2 лева на година, може би, кога повишаваха на другите и на мен повишаваха с 5%, с 2% и така. Виолета е категорична, че пенсиите трябва да се изравнят със стандарта на живот, защото докато месечните компенсации за трудът на възрастните хора се увеличава с малко, цените на основните храни скачат двойно. Е, може ли 34 години аз да работим за 222 лева? Кажете ми, за какво ми стигат? Само кавантона ми е 60 лева за мозъчен инсулт. Ами за бъбрек, че едим. Ами за костартрозата. Обидена съм на държавата, защото има, които не са работили и получават 150-200 лева сега. Един трудов стаж не имат. Обидена съм безкрайно много. Или да наложат еднакви пенсии на тези, които не са работили, или да увеличат на тези, които имат трудов стаж. Заради пандемията от коронавирус, до края на март всички пенсионери ще продължат да получават и добавката към пенсиите си от 50 лева. А към добавката от 50 лева, през април 392 000 пенсионери с пенсии между 300 и 369 лева ще получат и еднократна добавка от 120 лева за храна. Това е едно от последните решения на правителството. Ние ще продължим по следващите теми в предаването, веднага след рекламите.